Здравейте! Аз съм Ник Балански, продавач-консултант номер 1. Навярно ме познавате от предишното ми видео за това как продавам нещата етично. Да, и знаете, навероятно усещате, че съм тук да ви продам нещо. Това е идеята как да направим повече пари, като спестим пари. Яко. Акции, продажби, биткоини, недвижими имоти. Всеки знае за тях. Но днес ще ви запозная с неизползвания потенциал на правенето на пари чрез спестяване на пари. Революционно. Да, в тази икономика е изключително важно да познаваме, да ползваме енергията и парите си мъдро. Да, така че сметката ни да не хвърчат през покривчето, че след това да ни остане нещичко за нас. Колкото повече останала кешовица, толкова повече безболезно и безсмислено прахосване в молчето. Супер за вас! Та днес, с помощта на моят асистент, домашният ми любимец Лола, без шуруп, печенащина, нали? Различни видове сме. И с помощта на нискоенергийното готвене ще ви покажем как да сготвите нискоенергиен омлет. И запомнете, нискоенергийно означава по-ниски сметки, което значи повече кеш. А в същото време ще се научим как да готвим като про. Ах ти, мастер шефчете. Идеално. Така, за рецептата ще са ни нужни следните продукти. 2 или 3 яйца, малко сиренце. Да. Ах, мамка молова! Тя не са от твоите! Така, както и да е. Бъркате яйцата в подходяща купа. За предпочитане да правите това след 11 часа или 10 вечерта всъщност. Зимата, нали? Да хванете нощната енергия. В зависимост от региона. Така, и когато сте готови с сместа, нали, малко така омлет фромаж ми идва като на Декстър, нали? Така, слагаме това на страна. И сега продължаваме с тиганчето. Слагате 2-3 капчици олио и малко меселце. И сега тук е тънкостта. Слушайте внимателно, защото няма го повтарям повече. Пускате печката за 30 секунди. Идеята е тиганчето да е достатъчно горещичко, за да може да нагрее повърхностната част така на омлетчето до хрупкаво. След това изключвате. Използвате акумулираната температура на съда. Така 10 секунди да поготвите и правите на този номер сега врат. Пизнай, бе! Лола, това е договора, добре! Ау! Къде бяхме? Врат. И сега обръщаме от другата страна. И сега е много важен момента. Трябва хубаво да разбъркате сместа предварително и да следвате инструкциите ми правилно. Защото първия път, като го направихме това нещо, малко резултата беше недоизпечен, ако ме разбирате. Топлината не беше оптимална и малко го разбърках кофти. Пак! Да, изводен, че тук принципно не трябва да пестим енергия. Така, както и да е. Отново в сегашното време. Врат. И сега! Време е да го обърнем от другата страна. Майко, какво е това, бе?
моля! Що не, брат? Ето. Патиц асистент и странен пич, знаете ли къде е Джон Конър? Да, ето го инстаграма му, господине. Мерси, пич. Няма проблем. Ще се сфукам на всичките ми приятели в най-гега. Какво ще стане с омлета? Просто шибни там един предварително подготвен. Имам си автограф. Да. Съм заедно да говоря. Да. Искаш да продам какво? Да. Още съм на линия. Колко бройки? Да, много да изчакам. Проблем. Нещо замери се не изгоряло. Ха-ха.